какъвто и да е контакт с автомобил да ме предвид? Ами до сега не съм карал на състезания автомобил, нито картинг. Това ще ми е първото рали, първия сезон тази година и ще е много вълнуващо. За мен запалих се, тук разбрах, че се провеждат обучения. Мисля, че на 3-4 декември, тогава беше първото обучение и реших да дойда и много ми хареса обстановката тук, академията, хората и така се върнах след това. Виждах как колите започват вече да стават, защото те беха разглобени, почнаха да ги сглобяват вече и започнаха да ми харесват и реших да участвам в рали с Hyundai. А добре, имаш ли до кога за първ път си седнал за волана на автомобил? Ами... Сега тази зима, така ли? Не, за пръв път за волана ми може би около 9-10 години съм бил, а на състезателна кола за първи път сега, да, тази година. Ясно, добре, значи ще бъде един много труден сезон. Да, това ще ми е първото рали. А как избра твоя навигатор? Той е опитен, доколкото знам. Ами да, той има повече опит и мисля, че трябва като за първо рали или въобще за първата година, за няколко години напред трябва да имам по-опитен навигатор, защото аз нямам опит като пилот. И мисля, че Васко е добър избор. А до момента, какви тестове си правил с автомобила? Какво са се учили на асфалт, в някаква предполагам? Не съм правил никакви тестове. Мисля, че утре и други ден ще правим тестове, първите. Да. До момента не съм правил тестове, малко се качих за първи път на този автомобил. А през зимата какво те учиха тук на академията? Идвах всяка събота и неделя почти и карахме тук, имаше пак се провеждаха обучения и аз идвах, карах също по 2-3 дена, даже миналия месец стоях цяла седмица тук и карах цяла седмица карах. Тук беше много сняг и беше много хубаво. Значи си, така като те слушам с толкова внимание, и толкова време, което ти отделил за този спорт, искаш много сериозно да се развиеш. Да. Искам, защото това е много, просто рали спорта много обичам. От много време, от много малко хода по ралита, почти на всяко рали в България съм ходил до сега. И Hyundai много ми харесва, мисля, че това е много добра кола като за начало. А добре, твоите родители, предполагам, баща има ли някаква традиция по мотоспорта или? Ами не, обаче е много запален по автомобилите и по-специално по спорта с автомобилите и той също много. Ясно, това е много важно. Както и предполагам, че съветите, които ти ги дават тазове като Петър Георг, ще ти харесат много напред. До момента какво ти е най-трудно при каране? Цяло, можеш ли да кажеш някакви? Не съм се замислил, това е най-трудно. Може би в момента, сега като направих първата обиколка с тази кола, аз не съм карал още, обаче спирачката, примерно, защото серво като я натиснеш, не е като на нормална кола. Трябва много силно да я натискаш. Без сервопомпа, нали? Да, трябва много силно да я натискаш и мисля, че ще свикна. Това ми е по момента, който си мислех, иначе не съм се замислил, обаче мисля, че ще свикна. Добре, с батко ти моли много казано. Да. Имахте ли комуникация вече относно това как той дава ли съвети за шампионата? Реално ти ще вземеш неговото място на най-малко част от шампионата. Не знам, не ми е казвам. Има време още, добре. Окей, благодаря ти. Данка, ти имаш благодаря.